Лука 22 глава 19 и 20 стих. И взе хляб и като благодари, разчупи го. Даде им и каза, това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и каза, тази чаша е новия завет в моята кръв, която за вас се пролива. Тази чаша е новия завет. Кажи новия завет. Новия завет говори за нови неща. Новия завет има нова съдба. В новия завет има нова благодат. В новия завет има ново измерение. Нов живот, ако щеш. Той каза, това е новият завет в моята кръв. И всичко старо просто го няма. Изпари се, изчезна. Ти дори в момента нямаш минало, човек. Не знам през какво си преминал и какво ти се случи или какво си направил. Ти дори в момента нямаш минало. Нищо, че си дошъл преди един час, вече този час не съществува. Това минало просто е изтрито. Днес, ако чуеш гласът на Господа, не закоравяй сърцето си, казва Библията. Така че той е казал, това е новия завет, който говори буквално. Това е точката на прекъсване на старото. Това е точката на преминаването от старото към новото. Това е моментът на размяната. Кажи на човека до тебе, това е моментът на размяната. Новия завет е моментът на размяната. Ще ви върна много години назад, чак до битието. Там, където Бог е създал човека. В Битие 1 глава 27 стих. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде. После в Лука 2 глава 11 стих. Там се казва, защото днес и се роди в града Давид Спасител, който е Христос Господ. Чуйте, тези два стиха говорят именно точно за тази размяна. Размяната е в кръвта на Исус, в Новия Завет. Чуйте за каква размяна става въпрос. Когато Бог създаде първият Адам, чуйте ме, имаме първият Адам, имаме и последен. Когато чуете да говоря за последният Адам, да знаете, че става въпрос за Христос. Първият Адам беше създаден, кажи създаден. Но последният Адам беше роден. Чувате ли ме? Първият Адам беше създаден, последният Адам беше роден. И това прави размяната, защото всичко това, което се създава, не устоява. А всичко това, което се ражда, носи ново измерение, нова благодат. Първият Адам е бил създаден, но последният е бил роден. Това прави разликата. Защото в Йоан 3 глава 5 стих там се казва, истина ти казвам, ако не се родиш от духът на Господа, не само няма да влезеш в царството, не можеш да го видиш, няма да имаш нищо общо с него. Затова Библията казва, че роденият от Бога не съгрешава. Искате ли да ви кажа една новина? Има много създадени християни в църквите, а не родени от Бога. Съжалявам да го кажа това. Създадени християни. И знаете ли от кого? От други християни. Затова пазете се да не създавате християни, защото вие си създавате проблем. Създадените християни не остават задълго в дома. Рано или късно. Ще говоря срещу вас. Затова онова, което се ражда от Бога, дали ще бъде песен, дали ще бъде проповед, дали ще бъде църква, роденото от Бога. Библията дори казва, че робът не остава вечно в дома, но синът, роденият син, родената дъщеря, родената църква, родената песен. Аз правя разлика между създадена песен и родена песен. Между другото, аз съм имал в живота си, за съжаление, песни, които съм създал, но има песни, които съм родил. Буквално духът на Господа ги е родил в животът ми. И дори да са стари песни с голяма, нали, история или много години,
те все още са валидни, понеже са родени от Духът на Господа. Но има песни, които съм създал и нищо не чувам за тях. Дори самият аз. Понеже са създадени от мене. Създаваните християни пеят душевно, а родените християни пеят духовно. Правите ли разлика? Създаваните християни живеят душевно, а родените християни живеят духовно. Това прави разликата, че когато първият Адам е бил създаден, а последният Адам е бил роден, вие виждате роденият Адам, който е Исус, последният Адам, който е бил роден чрез девица, вие виждате неговия живот на земята. Преди 2000 години, като четете Евангелията, вие виждате как той е устоял, въпреки че са го приковали на кръст. И той днеска стои отдясно на Отец. Последният роден Адам устоя, победи и живее. Но първият Адам, който е бил създаден, се провали и застана срещу Бога. Обвини Бога и обвини жена си. Жената, която ти ми даде. Помните ли? Родените от Бога обичат. Създаваните християни мразят, понеже в 1 Йоан 4:7 се казва: Възлюбени, да се любим един друг, защото любовта е от Бога. И всеки, който люби, е роден. Моля, всеки, който люби, е роден от Бога. Кажи, всеки, който обича, е роден от Бога. А този, който мрази, просто е създаден християнин. Мога ли да ви говоря малко повече за това, как християни създават други християни? Има вероятност да създаваш християнин, като го караш по насила да дойде на църква, опитваш се да пее като тебе, да се моли като тебе, да вярва като тебе. Буквално както Бог създаде Адам по своя образ, ти правиш човека по своя образ. Ти създаваш човека по своя образ. Ти създаваш този християнин по своя образ. Искаш дори да диша като тебе, искаш като тебе да се облича, искаш буквално както ти ходиш в Бога да ходи той по същият начин. Това се нарича създаване на християнин. Рано или късно ти си създаваш проблем, ще имаш сериозен проблем. Те трябва да бъдат родени от Бога. И моят апел към вас е, не ги насилвайте да дойдат на църква. Първо ги доведете при Христос. Първо ги доведете при Христос. Когато ги срещнете с Христос, те сами ще намират домът. Те сами. Мнозина християни са свързани с църквата повече, отколкото с Бога. Мнозина християни са свързани с църквата от сутрин до вечер, отколкото с самия Бог. Вижте какво се казва в Исаия 58 глава 11 стих. Господ ще те води всякога, ще насища душата ти в бездъждие, и ще дава сила на костите ти, и ще бъдеш като напоявана градина и като воден извор, чието води не пресъхват. Чуйте сега, и родените от тебе ще се градят отдавна за пустелите места. Родените от тебе, всичко, което се роди от тебе, ще възстановява всичко пусто, което врага е разрушил. Дали ще бъде песен, проповед, дали ще бъде стихотворение, дали ще бъде родена църква. Всичко това, което раждаш, ще възстанови всичко това, което врага разруши. Роденото изгражда, роденото съгражда, роденото възстановява. А създаването, просто си създаваш християни, създаваш си нещо, ти си просто създаваш сериозен проблем. Битие 2 глава 7 стих. И Господ Бог образува човек от пръст от земята и вдъхна в нозете му жизнено дихание. И човека стана жива душа. Кажете, жива душа. Първият Адам просто си беше душичка. Добър човек. Кажете, добър човек. Душичка. Но 1 Коринтяни 15 глава 45 стих. Вижте какво казва. Че първият човек Адам стана жива душа, но последният Адам стана животворящ дух. Последният Адам, който е Христос, е станал животворящ дух. Той като живот твори. Той твори живот. Животворящ дух. Откъдето минава, той създава, ражда, твори живот. Носи живот. А първият Адам просто си е бил душичка. Добър човек. Създадените са душевни, а родените са духовни. Това ви го казах преди малко.
Създадените християни са душички, просто добри хора, но не и духовни такива. Създадените християни създават душевна атмосфера, но не и духовна. Искате ли да разберете колко хора от църквата ви са душевни и колко хора са духовни? Искате ли да ви кажа един тест? Искате ли? Пасторе, един ден кажи им, че ще имате пикник някъде. Ще имате барбекю. Ще видите, че ще докарат и родата си. Ще докарат и родата си, които никой не са идвали на църква. И след една седмица кажи им, че ще имате молитвено събрание. Че ще се молите. И ще се молите малко по-късно. Вие ще видите веднага, че просто са заети на работа, са просто много са уморени. Толкова много предишната седмица са яли кебачета, кефтета, сега трябва да си отпочинат малко. Не, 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 говоря съвсем сериозно. Създадените християни, те искат атмосфера на пикник, ресторант, сватба, празник, рожден ден, но не и да търсят Господа, да се молят, да имат взаимоотношения с Господа, да стоят по цели вечери, да ходатайстват пред Бога. Това е проблемът. Това е сериозният проблем. Защото църквата по лицето на земята се е напълнила с създадени християни, но не и родени от Бога. Родените от Бога създават духовна атмосфера. Родените от Бога търсят Господа. Родените от Господа имат нужда от Господа. Родените от Господа не правят нищо без Господа. Родените от Господа търсят лицето на Господа. Родените от Господа търсят кое е следващото. Родените от Господа, духът им копнее за Бога. Йоан 4:24, Бог е дух. И онези, които се покланят с дух и истина се покланят. Духовните християни търсят духовният Бог. А създаваните християни, те търсят кога ще има пикник, кога ще има сватба. И казвам ви, когато пастори казваш на църквата, ще имаме пикник, първи ще се обажат и ще кажат, аз поемам скарата, друг ще каже, аз поемам водата, трети ще каже, аз поемам кебабчетата. Не, не, говоря съвсем сериозно. Не е лошо, не е лошо. Но разберете ме, по това ще видите, понеже Павел казва, копнежът за плътта и копнежът за духа буквално показва на какво състояние градиш живота си. Когато копнеш за плътски неща, създаден си от някой друг християнин, твой близък човек, може би. Знаете ли, познавам хора, които просто боядисват родителите си да бъдат християни, водят ги на църква и те идват на църква от неудобство заради дъщеря или син или заради братовче. Те идват на църква, нищо лошо не казват за Господа, идват на църква, слушат, говорят от време на време за Господа, обаче никога не си предават живота на Господа. Приличаме ли малко това на Лот? Сега разбирате ли защо Бог е имал в себе си Авраам да се отдели от Лот? Лот цял живот е ходил с чичо си. И Лот нито един път не се е молил на Бога на Авраам. Нито един път не е питал чичо си, абе да каже, абе чичо, гледам те, постоянно се покланяш, жертваш, моли се. Може ли малко да ми кажеш за твоя Бог? Никога не го е правил. И затова, когато Бог каза на Авраам, отдели се от рода си, от бащиния си дом. И Авраам продължава въпреки всичко с душевни връзки с неговия племенник, докато Бог не допуска в църквата да стане проблем. Църквата на Авраам имаше проблем. Авраам имаше църква. Нали? Шегувам се. Те имаха овце. Помните ли? Говедари. И говедарите почнаха да се карат. И тогава Авраам идва на себе си. О, чакай малко. Това е симптом, че трябва да се раздела с Лот. И Авраам го прави. И точно след това Бог му казва, ела сега да видиш какво имам за тебе. Когато се опитвате да задържате християни, които са създадени, търсят ви само кебабчетата, кьофтетата, и парите, и възможността. Знаете ли, че има християни около вас се въртят заради това, че вие им помагате? Я с работа, я с пари, я с нещо. Те се въртят около възможността ви. Защо Бог не е казал на Авраам, ела
да ти покажа какво имам за тебе, докато Лот е бил с него. Бог няма да освободи това, което Бог има за тебе, докато не се разделиш с хората, които Бог не ги вижда до тебе. И не се сърди, ако се молиш години наред и кажеш: Господи, защо не ме благославя, защо Бог не иска да ти даде нещо, което ти ще споделиш с някой друг, който Бог не го вижда в живота ти. В Бития 3 глава 9 и 10 стих, там се казва: Господ Бог повика човека и му каза: къде си? С две думи. Първият Адам, който е бил създаден, а не роден, той се криеше от Бога. Помните ли, Бог дойде в градината и каза: Адаме, къде си? Сякаш Бог не може да го намери. Не, не, Бог може да те намери навсякъде. Но когато Бог му е казал: вярвам, къде си? Вярвам, че може би всеки път са се срещали в градината на едно и също място. И сега Бог идва на това място и той го няма там. И той затова казва: ми скрих се, чух гласът и се скрих, оплаших се. Създадените християни се крият, когато забатачват, когато създават проблеми. Те се крият. Крият се зад нещо. Но вижте последният Адам. Марк 1 глава, 35 стих. А сутринта, когато беше още тъмно, стана и излезе и отиде на едно уединено място и там се молише. Последният Адам не се криеше от баща си. Той търсеше баща си. Последният Адам. Ето защо, когато ние сме приели Христос за свой личен спасител, не просто Бог ни е създал само по своя образ. Сега същия този образ е вътре в нас. Не до нас, а е вътре в нас. Чувате ли ме? Не просто сме създадени по Негов образ. Сега този образ е вътре в нас. И затова Павел казва: не аз живея, а Христос живее в мен. Амин? Първият Адам, в Битие 3 глава 12 стих, чуйте какво се случва. И човекът каза: жената, която ти си ми дал с мен, тя ми даде от дървото и ядох. Бог и да и го пита: кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял от дървото. Ами жената, която ти... Първият Адам обвини Бога и обвини жена си. Създадените християни от други християни, те обвиняват пастор, обвиняват църква, обвиняват жена си, обвиняват децата си, обвиняват себе си, обвиняват целия свят за техния провал. Петко е виновен. Но вижте какво направи последният Адам, който е Христос. Ефесяни 5 глава 25 стих. Мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Мога ли да ви попитам нещо? Когато Бог... Чуйте ме. Когато Бог създаде Ева и я докара при Адам, помните ли какво каза Адам? Помните ли? Тя ще се нарече Ева, жена, понеже е взета от реброто му. И чуйте какво казва словото. Затова човек ще остави майка си и баща си и ще се превърже към... Добре, кой беше майката и бащата на Адам? Отговорете ми. Ето защо по-късно Адам го изостави и послуша жена си. И затова бяха изгонени. Я да видим сега обаче какво направи последният Адам. Вижте какво направи последният Адам в Ефесяни 5 глава 25 стих. Мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата и не се прилепи към нея, а предаде себе си за нея. Виждате ли, първият Адам се прилепи към жена си, последният Адам умря за жена си, която е бъдещата църква. Тоест, за църквата, която ще бъде бъдеща жена. Обръщам се към тези, които още не сте се омъжили, не сте се оженили. И дори за тези, които вече сте семейни. Не се опитвайте да се прилепите към жените си заради външната им фасада, че са красиви или имат пари. Защото рано или късно ще ги оставите, понеже тази външна фасада не е винаги млада. И красива. Ще има бръчки някога. Затова Христос не се е прилепил към църквата, а предаде себе си за нея. Това прави разликата между първият Адам, който се прилепи към жена си, и последният Адам, който умря за църквата и предаде себе си.
Защото ако се прилепиш към жена си, както Адам се прилепи към жена си, ще те обвини един ден. Жената, която ти ми даде, един път обвини Бога, втори път обвини жена си. Създадените християни обвиняват целия свят за техния провал, но те никога не са виновни. Битие 2 глава 8 стих. И Господ Бог насади градина на изток в Едем и постави там човека. Постави там човека. Когато Бог е създал Адам, той го постави в Едемската градина. Кажете в Едемската градина. Но вижте размяната в Новия Завет, в неговата кръв, какво направи последният Адам. Последният Адам в 17 глава на Лука, 21 стих. Вижте какво казва той. Хората няма да кажат, виж тук или там е, защото Божието царство е във вас. Кажи във вас. На първият Адам Бог му е дал градина, а последният Адам е дал на църквата царство Божие, не градина. Правите ли разлика? На първият Адам Бог му даде градина, а последният Адам ни даде Божие царство. И това царство не е до нас, а е в нас. Бог постави Адам в градината, но той в Новия Завет замени тази градина с царство Божие. И нека да ви кажа още нещо. Когато Бог постави Адам в градината, там имаше храна. Помните ли? Каза, от всички дървета може да дадете. Помните ли? Но трансформацията или размяната на кръста, или размяната в Новия Завет, в Неговата кръв, Бог, освен че замени градината с Божие царство, вижте какво казва Павел, понеже Божието царство не е ядене и пиене, както в Едемската градина, а Божието царство е правда, мир и радост в Святия Дух. Първият Адам винаги има нужда от пикник, какво да яде в градината, имаше храна. Но за духовните хора не е нужно просто плътска храна, само правда, мир и радост в Святия Дух. Кажи, правда, мир и радост в Святия Дух. Виждате ли размяната? Размяната. Какво Бог направи между първият и последният Адам? И разменителната точка е кръста. Разменителната точка е Новият Завет. Новият Завет. Там е цялата трансформация и размяна. Така че в нас е Божието царство, който не е ядене и пиене, а правда, мир и радост. И то в Святия Божи Дух. В Битие 2 глава 18 стих се казва, че Господ Бог създаде на човека помощник. Той е казал, не е добре човек да бъде сам. Колко от вас го знаете? Не е добре човек да бъде сам. И му създаде жена. Помните ли? Само че, знаете ли, размяната на Новия Завет, кой е вече помощникът на човека? Yes. Той е утешител. На гръцки утешител означава освен адвокат и помощник. Аз не казвам, че жената също не е помощник на мъжа, но нека да ви кажа, Бог увеличи нашата помощ в лицето на Святия Дух. Вече не само жената е нашият помощник на мъжете, но и Духът на Господа. Виждате ли размяната? Виждате ли Новия Завет в Неговата кръв? Какво направи? В Битие 3 глава 23 стих, затова Господ Бог го изгони. Изгони Адам от Едемската градина. Представяте ли си? А вижте какво направи последният Адам. Матей 11:28. Елате при мен всички, каквито и да сте. Отридлени и обременени, аз ще ви дам почивка. Първият Адам беше изгонен от градината, понеже си издъни. Последният Адам каза, елате при мен. Чуйте ме, има разлика от първият Адам и последният Адам. Защо всичко това ви го казвам, ще ви кажа. Защото основната цел на врага е да те свали от кръста. Ти си разпънат заедно с Христос. Сега разбирате ли защо не случайно демоните, чрез хората, чрез фарисеите, книжниците, казаха, ако си Божи син, слез от кръста и ние ще повярваме в тебе. Врага иска и продължава да иска християнство без кръст. Няма небе без кръст.
Врага се целеше да свали Исус от кръста, но слава на Бога, че Исус не е слязал от кръста. Ако беше слязал от кръста, днес аз и ти нямаше да бъдем тук. Щяхме да бъдем някъде другаде, където тече кръв, може би, или там, където има мъчение и страдание. Защо ви говоря всичко това? За да ви покажа трансформацията, която би трябвало да има в живота на църквата. Понеже точката на размяната е кръста, новия завет, в неговата кръв. Той е казал най-кратката си проповед от кръста. Толкова кратка проповед, че тя продължава да звучи тази проповед до ден днешен в продължение на 2000 години. Просто посланието на неговата проповед от кръста беше свърши се. Свърши се. Свърши се с твоето страдание, с твоите болести, с твоите страдания, с твоите сълзи, свърши се с твоята мъка, с твоята смърт, с твоите страхове, свърши се с закона, да се опитваш да спазваш закона. Свърши се! Това не са харесвали фарисеите, слез от кръста. Защо? Защото де-факто Исус разпъваше закона първо на кръста, второ разпъваше плътта на старият Адам. Стария човек Адам го разпъваше. Затова удобно е на дяволът и на тези фарисеи Христос да беше слязал от кръста, понеже врага иска закона и стария човек Адам. Понеже в стария човек Адам, когато говорим за плът или стария човек, или старата природа, или природата на Адам, всичко това е свързано с това, което направил Адам. И затова Христос разпъна стария човек. И той ни облякал с новия човек, неговият образ. Ето защо дяволът иска стария човек. Вижте, Христос, слава на Бога, не е слязал от кръста. Но християни днес слизат от кръста. Христос е разпънал нашата път преди 2000 години, нищо, че ние не сме били там. Христос е разпънал стария човек в нас. С това Павло казва, че той ни се разпна. Даже той казва в Римляни, сега считайте себе си за мъртви. Не се опитвайте да разпънете плътта си. Не се опитвайте дори да се променяте. Няма да се променяте. Вие нямате тази опция. Не се опитвайте дори да променяте хората около вас. Вие нямате този шанс. Ако ние можехме да се променяме, нямаше да имаме нужда от Исус. Не се опитвай да кажеш от понеделник, почвам да постя и се променям. Моля, ти тогава имаш най-уникалната система, която всъщност никой няма да проработи. Христос е казал, свърши се. Просто почивай върху неговото дело и ще видиш не първият Адам да живее в теб, а последният. Сега, разбирате ли, че мнозина християни в тях все още живее първият Адам, а не последният? Първият Адам обвинява. Има ли тук на това място, не ми дигайте ръце, защото няма го направите. Има ли тук на това място хора, които често обвинявате? Обвиняваш децата си, жена си, мъжа си, родителите, пастора, всички. Всички, просто ги обвинявате от сутрин до вечер. Това е духът на Адам. Това е характерът на първият Адам. Понеже той обвини Бога, обвини и жена си. И всичко това е защо се прилепи към жена си. Не се прилепайте към мъжете си заради хубавите коли. Не се прилепайте към жените си заради хубавите им очи. Не се прилепвайте заради парите над вашите партньори. А бъдете готови да умрете за тях. Бъдете готови да се борите за тях. Това е вашият партньор, с който създавате семейство, поколение. Христос не се прилепи към църквата, той умря за нея. Това прави разликата между първият Адам и последният Адам. Защо ви говоря всичко това? Как Бог направи тази размяна и трансформация, която просто е точка на божествена трансформация, именно кръста или новия завет в неговата кръв? Как Бог разпъна старият Адам и освободи последният Адам в нашия живот, когато сме го приели за свой личен спасител. Затова, приятели, целта на врага е да слезеш от кръста. Апостол Павел го казва в Галатяни 3 глава. Кой ви омая? Пред чието очи Исус Христос е бил ясно като какъв? Разпънат. Когато Христос го няма като фокус в твоя живот, като разпънат, а не като Исус, който те храни с хляб и риба. И там беше също. С пикника. При Исус беше по същият начин. Когато Исус раздаваше хляб и риба, бяха около 5000 мъже, освен жени и деца, който говори, че най-малко бяха 15 000 човека.
А евреите никой нямат по едно дете. Който говори, че най-малко са били 30-40 хиляди човека. Когато Исус правеше пикник към 30-40 хиляди човека. Когато Исус отива да се моли в Гецеманската градина, само учениците. Какво стана с онези, които ядоха рибите? Какво стана с онези, които ядоха хлябовете? Исус им го е казал, вие ме търсите, защото сте яли от рибите и от хляба. И той казва, не работете за храна, която се разваля, а за храна, която не се разваля. И той по-късно казва, ще ви дам истинската храна. Знаете ли какъв е проблемът? И аз обичам това, че Исус го е направил. Татко, благодаря ти, Отче. Знаете ли, вижте как аз гледам цялата ситуация на Исус. Исус стои на кръста и казва, свърши се. Сиреч, свърши се. Вечерята е готова. Исус подготви вечеря на кръста също. Буквално е сготвил храна. И тази храна е казва, който де потъм и пие кръвта ми. Чуйте де факто какво направи Исус. Промени менюто. До днеска беше хляб и риба. Отутре менюто ще бъде моята плът и моята кръв. Моля, кой е това, бе? Как ще ядеме? Не, щом няма риба и хляб, щом няма пикник, заед съм. Исус промени менюто. И всъщност, когато Исус промени менюто, той преся църквата. Той преся буквално християнството. И Бог продължава да го прави до ден днешен. Който яде плътта ми и пие кръвта ми. Не онези, които идват за хляба, за изцелението, за благословението. Ах, Господ, да ме докосне малко, да ми върви. Идваш на църква, понеже искаш тази седмица, просто да ти върви по вода. Христос не е талисман. Църквата не е талисман. Исус е сменил менюто. Който яде плътта ми и пие кръвта ми, има живот в себе си. И всички онези, които идваха за хляба и рибата, вече ги няма. Вече ги няма. Същите хора, които ядяха хляба и рибата, знаеш ли каква песен пееха? Да ви кажа ли? Осана! Осана! И същите тези, които ядяха хлябовете и рибите, освен че пееха Осана, после казаха друга песен. Разпъни го! Разпъни го! Разпъни го! Хора, врагът се опита да свали Исус от кръста. Слава на Бога не успя, но той днеска се опитва да свали тебе от кръста. И мнозина християни, за съжаление, са слязали от кръста. И са облякли отново първият Адам. Не се чудете, ако винявате, той е защото сте слязли от кръста. Не се чудете, ако живеете в плът, той е защото сте слязли от кръста. Плътта ни беше разпъната на кръста. Виждате ли хора, християни, които да лъжат, да крадат? Има ли такива? Май не сте разбрали. Има ли християни, които лъжат, крадат? Аз съм виждал много такива, повярвайте ми. Дори познавам хора, които са били до мене. И всичко това е защото са слязали от кръста. Само старият Адам, само старият човек може да лъже и да се крие. Къде си, Адаме? Скрих се. Хващаш го, когато прави грешка или, примерно, издинал се, никога не си признава, ама не беше така. Аз го направих, понеже е така беше онова. Защото е така беше. Вие видяхте ли змия да стои на едно място? Тя се изплъзва. Не слизайте от кръста. Оставете вашата стара плът там. Защото удобни сте на дяволът, когато слизате от кръста. Де факто сте в плът, в старата природа на Адам. И това е територията на дяволът. Да ви удари с болести, да ви удари с бедност, да ви удари с проклятия, чародейства, лъжи. Това е неговата територия. И това е територията да излезете от духа и да влезете в плъта. Целта на врага е да има плътски християни. А плътските християни винаги гонят духовните. Ето защо в църквата има разделения. Ето защо в църквата има объркване. Плът.
кръста е точката на твоята трансформация, на твоят живот, във всяка сфера. Христос на кръста те изцели. Христос на кръста те освободи. Христос на кръста трансформира целият ти живот. Просто е въпрос на вяра да го свалиш върху твоя живот. Моля ви, стойте на кръста. Единственото нещо, което трябва да направите, ако виждате в себе си плът, не да разпънеш себе си. Някои използват тези стихове. Исус е казал, който не взима кръста си, не е достоен за мене. Но това е било преди кръста, преди Исус да отиде на кръста, го е казал. Вие виждате ли този стих някъде след кръста да се повтаря? Ако ние можем сами да разпънем себе си, я ми кажете тогава, когато някой ви коригира, защо едва ми издържате? Една корекция не можеш да приемеш, па ще ходиш да се разпънеш. Някой ти набие пироните. Боже мой, си излага, бе. Ще има да пищиш. Затова Исус е отишъл вместо нас на кръста. И въпреки, че ние не сме били там, Той разпъна плътта ни там. Не е нужно да разпънеш себе си, а да считаш, Павло казва, себе си за мъртви. Считайте себе си за мъртви. Когато имаш възможност да грешиш, ето сега имаш възможност да лъжеш. Понеже някой ти докарва фалшиви документи, просто да подпишеш, за да можеш да вземеш джоб център ли? Какво беше там? Джоб център. И това е момента да кажеш, аз съм мъртъв за това, в името на Исус. Идва някаква жена да ти изкушава, каже, аз съм мъртъв. Идва ти момент да набиеш някого, каже, аз съм мъртъв. Мъртъв съм на кръста. Това е моментът да стоиш на кръста, а не някой, нали, както се изразяват, ще си взема един ден отпуска от кръста, ще го пребие, пак, после пак ще ходи на кръста. Това е новото евангелие на църквата. Хора, разберете. Слизате ли от кръста? Вие сте в път. Слизате ли от кръста? Вие ще сте способни да лъжете. Ще сте способни да пролюбодействате, да бусвате. Ще сте способни да обвинявате семейството си. Ще сте способни да се развеждате. Отворени за болести. Понеже Павло казва, когато греха се развие, какво ражда? Не ражда ягоди. Ражда смърт. Помните ли, когато Исус е изцелил един паралитик, който лежеше на 38 години на постелката? Помните ли? По-късно той го намира в храма. Исус му казва, иди си, повече не съгрешавай, за да не те сполети нещо по-лошо. Помните ли? Какво е по-лошо от болест? Смърт. Ето защо Павло казва, когато грехът се развие, Яков също го каза, когато грехът се развие, ражда смърт. Приятели, колко от вас сте чували Исус да говори за Матея 24 глава, че в последно време ще има земетръси? Колко от вас сте чували това? Знаете ли, аз не вярвам, че Исус говори само за тези естествени земетръси, които са станали скоро в Турция. Ние живеем така или иначе последно време. Но аз вярвам, че Той е говорил и за земетръси в църквата. За земетръси в живота на християните. Бог разтърсва християните. И това, което е стабилно основано върху Христос, Той остава. Тези, които имат здрави железа, сериозни железа, колкото и дъма земетръси, къща не пада. Може да се движи, но не пада. Така че Христос е говорил, вярвам, не само за земетръси, естествени земетръси, природни. Аз вярвам, че Той говори също и за земетръси, и за войни, войни слухове. Не говори само за битки и войни между държави, а за войни, войни слухове между християни. Битки и между християни, войни между църкви. Троянски войни между църкви, за съжаление. Затова трябва да устоим. Павло казва, пътя да завършим, вярата да опазим. Пътя да завършим, вярата да опазим. Знаете ли в какво вярвам? Когато Бог започна вярата като цяло с човека, той е започнал вярата с Авраам. Авраам беше баща на много народи. Колко от вас го знаете? Бог е започнал вярата с Авраам. Авраам е бил баща. С две думи, Бог е започнал вярата
с бащите в лицето на Авраам. Но Бог ще завърши вярата с синовете. Чувате ли ме? Бог ще завърши вярата с синовете, понеже той казва, че ще излее духът си върху всяка твар. И кой? Синовете и дъщерите ви ще пророкуват, ще проповядват, ще декларират, ще демонстрират. Който говори, че време е за синовете и дъщерите в момента. Затова не се смесвайте да бъдете във взаимоотношение с хора, които не са родени от Господа. Може да видите реално живота на Авраам и Лот. Това са уникални картини. Авраам в лицето на роден християнин и Лот в лицето на създаден християнин. Създаденият християнин преследва роденият християнин заради облаги. Но когато има проблем, винаги Авраам помагаше на Лот, а не Лот на Авраам. Обърнете внимание, хората, които са ви плюели, хората, които са ви наранили, обърнете внимание, че те дори не са способни да идват да кажат прости ми. Ти отиваш и казваш прощавам ти, без той да се иска прошка. Духовните знаят да служават прошка преди онези да са искали. Исус го е направил на кръста. Исус го е направил на кръста. Първият Адам, когато Бог иде при него и е казал, къде си? Ами жената, която ти ми даде, помните ли, нали? Обвини жена си. Първият Адам, а последният Адам от кръста, знаете ли какво направи? Простим, те не знаят какво вършат. Простим. Аз вярвам, че Бог очакваше от Адам, когато той се криеше, когато Бог даде при него и му е казал, какво си направил? Аз вярвам, че Бог очакваше от Адам да каже, Адам, моля те, не обвинявай жена ми. Аз съм виновен. Поемам всичко. Знаете ли, днес към мъже се страхуват да взимат отговорност за грешките, които са допуснали в живота си. Обвиняват и малтретират жените си. Дори с поглед, не само с ръце. Има хора, които и ръцете използват. Спрете да обвинявате жените си и децата си. Поемете отговорност, защото за един проблем са нужни двама души. Не ми казвайте, имам проблем в семейството ми, ама най-виновият е жената. Или обратно, мъжа. Нека да ви кажа, за един проблем са нужни двама души. Колко от вас знаете, че когато някъде пролюбодейства някой, са нужни двама души или един? Един или двама души? Тогава защо идват онези фарисеи и казват, хванахме жената вместо престъпление и сега ето какво ще кажеш. Добре де, тази жена сама ли е пролюбодействала със себе си? Къде е партньора? Къде е бил партньора? Аз знам къде, ако не ме питат, няма да ви кажа. Той държеше камък. Той държеше камък от тълпата. Понякога държиш камък и се опитваш да обвиняваш и да хвърлиш върху някой, който всъщност ти участваш. Затова спрете да обвинявате. Спрете да обвинявате. Хора, разберете ме. Христос иска да очисти църквата си. Той разтърсва църквата си. Земетръси има в църквата също, в християнството. Нали разбирате, че просто да познаваш Бога е съвсем различно да ходиш на църква. Искам да издигнете ръце и да си почивате върху завършно дело на Христос. Моля ви, дори не ви моля да се молите, искам да си почивате. Време е за почивка. Не искам да се молите. Почивай се върху завършно дело на Христос. Просто се отпусни в духа, върху Неговите ръце, върху Неговото дело. Запомнете Неговата най-къса проповед. Свърши се. Човек, свърши се. Чуваш ли ме? Свърши се. Свърши се. Свърши се с ситуацията, която врагът се опита да нанесе в твоя живот. Свърши се със страданията и болките. Свърши се. Свърши се. Свърши се дори с твоето притеснение за църквата. Как ще върви църквата или как ще я водите. Свърши се проблемът ти с ситуацията в твоето семейство. Били сте в много долно състояние, в тежко състояние. Ето Бог трансформира живота ви от нямане в имане. Това, което трябва да направиш, е да почиваш върху Неговото дело и да благодариш на Господа. Понеже Духът на Господа казва, това е само началото. Това е само началото на твоята благодат. Това е само началото на твоята свобода. Това е само началото на твоят успех. Това е само началото на радостта, която Бог ще освободи върху теб и твоя дом. Това е само началото, това, което Бог ще направи за теб и твоя дом в Германия. Да. Българите, които живеят в Германия, мнозина от тях ще дойдат да пият от вашите извори. Ще дойдат да пият от вашите кладенци. Понеже във вашите кладенци
тече жива вода. Жива вода, която не е от традиционна вода. Жива вода, която просто тече от тронната зала на Господа. Просто стойте долу, за да бъде Христос горе. Стойте долу, за да бъде Христос горе в името на Исус. В името на Исус. Ти разпозна посланието. Ти допусна това послание да влезе в тебе. Така каза Духът на Господа. Трансформацията тича към тебе. Както Еремия видя бързо растящо дърво, така аз бързам да изпълнявам словото си за теб. Понеже той попадна в добра почва. Духът ти е добра почва, каза Господ. Духът ти е добра почва в името на Исус. Знаете ли защо ви благославям? Понеже бяхте отворени за Словото на Бога. Не сте тук за рибата и хляба. Не сте тук за ръката на пастора да ви благославя. А сте тук заради Неговото Слово. Обичам такива хора, които са родени от Духът на Господа. Обичам такива хора, които тичат за делото на Господа. Ще бъдете острие в ръката на Господа, Митко. Ще бъдете острие в ръката на Господа. Господ ви поставя... Видях криле, поставени от Бога в вашия живот. Криле, които просто ще ви научат да летите на по-високо от всякога, което сте летяли до сега. Вижте, летите в различни сезони, в различни нива. Обаче стойте долу, каза Духът на Господа. Понеже благодата ми, каза Господ, работи ниско, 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 ниско. Видях, че попиваш през цялото време. Видях, че попиваш. Не те познавам. Но имаш сърце за Господа. Имал си моменти, които са те отклонявали от Бога. Имал си моменти, където не си могъл да се доверяваш и на Бога, и на църквата. Имаше съмнение в твоя живот. И това са те удряли. Не те познавам. Но мога да видя като рентген в душата ти. Но Христос казва: аз съм тук за теб. Как се казваш? Кочо. Кочо, усещам мир за теб. Усещам благодат за теб. Имам увереност за теб, че Господ те грабва сега. Той ще грабне за ръката ти. И за времето, което не си могъл да тичаш с Него, сезоните, времената, които си пропуснал да бъдеш с Бога, сега Той ще го ускори. Той ще тича заедно с теб. Бъди отворен. Бъди отворен. Чуваш ли ме? Бъди отворен. Изпълвай го, Господи. Изпълвай го, Господи. Съпругата тук ли е? Я се хвани за ръце с нея. Дори си имал проблеми в твоето семейство, в твоето минало. В твоето минало имали сте проблеми, нямали сте разбирателство, имали сте разногласия. Но Духът на Господа казва: аз съм Богът на възстановяване. Духът на Господа казва: аз съм Бог на събиране. Аз съм Богът на любовта. Аз съм Бог на издигане. Аз съм Бог на градеж, не на неразрушаване. Аз съм Бог на градеж, каза Господ, не на разрушаване. О, раба брошоя! Господ възстановява семейството ви. Господ възстановява семейството ви. В името на Исус. Била си разочарована много пъти. Била си наранена много пъти. Но Духът на Господа каза: освободи прошка и ще видиш небето отворено към теб. Освободи прошка, освободи прошка. Освободи прошка към Него. Освободи прошка. Освободи прошка. Небето отворено към вас. В името на Исус. Колко хора от вас, чуйте ме, колко хора искате да бъдете благословени като семейство? Колко? Искам да знам. Колко от вас вярвате в пророческото измерение? Обичам да предизвиквам хората. Искам трима човека да благословите това семейство. Само трима човека. Вземете някакви финанси. Елате, сейте в тях. Елате, сейте в тях. Бог ще трансформира живота им. Сейте в тях. Това е инвестиция. Когато Бог изпраща слово, Той изпраща и ресурси във вашия живот. В името на Исус. Издигнете ръце, издигнете ръце, хвалете Господа. Поклани се на Господа. Чувате ли ме? Поклани се на Господа. Поклани се на Господа. Поклани се на Господа. Как се казваш? Глория. Глория? Да. О, Глория. Ела, Глория. Глория. Глория на английски означава слава. Слава. Глория.
Гория, имаш ли семейство? Не. Елате. Имате ли семейство? Всички, ела. В името на Исус. Елате. Може ли да насочите ръце към тях? Хванете се за ръце с цялото семейство. Да дойде възстановяване върху живота ви. Гория, на колко си години? 18. Ти на колко си години? 15. Господи, благодаря ти. Правилните хора във вашия живот. Казах правилните хора. В името на Исус. Правилните хора във вашия живот. Трансформация в живота ви. Това семейство е хванало словото на Господа. Бог в момента инвестира в духа ти, момче. Бог инвестира в духа ти. Това нещо ще го видите във вашето бъдеще. Това, което е влязало във вашият дух сега като слово, ще го видите във вашето бъдеще. Ще го видите във вашия живот. Ще го видите във вашето бъдеще в името на Исус. Татко, благодаря ти за правилното момиче, на правилното време. Не избързай, малък си. Чули ме, на правилното време. У шакарабайс, курабабро шокорта сая, келабра сала шая. Изповай, Свети Души. Татко, благодаря ти. Борбите, които сте имали във вашето минало, да оцелявате. Борбите, които сте прескочили с много тъга. Имахте много скръб във вашия живот. Господ преобръща всичко в радост. В името на Исус. Може ли да отдадете слава на Господа точно сега? Отдайте слава на Господа точно сега. Съдбата ти от моменти на моменти е била в затвор. Била е в свободна. Имаше моменти, където влизаше в някакъв духовен затвор. В някаква задънена улица. Имаше моменти, където душата ти така е била наранена, че просто емоционално си едвам си се изправяла. Но Бог продължава да те държи и този момент. В името на Исус и помазанието на Святия Дух да тече в твоя живот, в вените ти, в кръвта ти, в костите ти, помазанието на Святия Дух да тече в твоя живот. Изправи я. В името на Исус, помазанието на Святия Дух да разрушава хомоти, да бъдеш острие в ръката на Господа, да струшава хомоти, робство, затворища да бъдат отворени, врати да бъдат отворени. В името на Исус, духът на Господа да изпълва живота ти, домът ти да бъде изпълнен, къщата ти да бъде изпълнена, семейството да бъде изпълнено с духът на Господа. На това място Бог трансформира животи. На това място Господ излива нова благодат върху теб и твоя дом. На това място Бог изостря дъра ти. Свири, шакам, бра. Жадна за Господа. Изпълване. С нова благодат. В тази църква обаче има гладни хора за Господа. Жадни хора за Господа. Изпълвай в името на Исус. Ерабакая. Жукура. Шарабабро соя. Ора шабабабай. Изпълвай. Благодаря ти за милостта ти дари. Пробива ти в това семейство за новата благодат. Която почива върху тях. Дади! Виждам финансови пробиви във вашия живот. Ще дойдат финансови пробиви. Били сте в затруднение. Но духът на Господа казва, ще си почивате. За да мога аз да работя, казва духът на Господа. Много пъти си се трудил. Опитал си се много пъти да правиш нещата по твоят начин. Толкова пъти си се опитал, че
си се уморил и понякога си се разочаровал, понеже си се опитал и пак, и пак, и пак, и пак. Чуй ме, Христо, така ли или не е така? Христо! Христо! Господ каза, предай на мене. Предай на мене. От тук нататък, Христо, искам да ме запомниш. Не го казвам, защото аз го искам, а защото го видях, че Бог го иска. От тук нататък нещата ще станат много лесно в твоя живот. И знаеш ли къде е ключа? Да почиваш върху Неговото дело. Искам сега да издигнеш ръце и да се покланяш и да предадеш всичко това, което се опитал да го направиш на Него, Той да го направи. Предай, предай го, издигнете ръце и се покланяйте. Но Господ освобождава от всичко това. Много сълзи си имала. В момента служим на Господът на освобождението, на Господът на изцелението, на Господът на възстановяването. Жено, жено, Духът на Господа казва, свърши времето ти на страдание. Слънцето на правдата изгрява си целение върху очите си, върху твоя живот. Ще видиш слънцето на правдата вече да толкова е мощно да грее, че ще грее в финансите, ще грее в семейството, ще грее в децата ти, ще грее в живота ти в името на Исус. Бог е поет твоя срам. Няма от какво да се страхуваш, няма от какво да се срамуваш. Ти нямаш минало, каза Духът на Господа. Много моменти си имал в твоя живот, където си срамувал. Опитал си се да се криеш. Дори си се опитал да криеш животът си, лицето си. Но Духът на Господа казва, аз съм твоето лице. Аз съм твоето бъдеще. Аз съм твоята надежда. Аз съм твоето слънце. Аз съм твоята свобода. Аз съм твоя живот, каза Духът на Господа. Свърши времето да се криеш. Време е да вярваш. Време е да вярваш. Помазвам живота ти. Предавам помазание върху твоя живот. Прими това помазание в твоя живот. Обикновено, когато човек има проблем с бъбреците и с костите, когато някой го боли кости или има проблем с бъбреците, чуй ме добре. Този проблем идва от непростителност. Или не си простила за тебе, за твоето минало, което си направил, или не можеш да прощаваш на някой, който ти причини нещо в твоя живот. Чуй ме добре. В момента, като ще освободиш прошка, ама истинска прошка, и целението ти ще се залепи за тялото ти. Чули ме? Трябва да си спомниш кой е човека, на когото не си могла да простиш. Жена или мъж, или не знам. В Стара Загора дойде една българка при мен да се моля за нейната дъщеря, имаше подобен проблем. Аз даже не се молих за нея. Казах, кажи на дъщеря ти, че тя има да прощава на някого. Оказва се, месец по-късно тя ме намира в Пловдив, идва при мен и каза, пастор, каквото каза, така е било. Тя е била наранена от нейния приятел, понеже нейния приятел бе си я оставил. Тя освободи прошка и целението дойде върху нея. Да. Да, знам, че ще се сетиш. Да, да. Човекът тук ли е? Не, той е в България. Окей, искам... Чуйте ме добре. Предизвиквам ви и вие да освободите прошка върху хора, които са ви наранили и вие задържате. Защото непростителността ще удари вас, не тях. Чухте ли ме? Непростителността ще удари вас, не тях. Освободи прошка сега върху него. Освободи прошка. Кажи му името тихичко и освободи прошка върху него. В името на Исус освободи прошка върху него. Ходатайството е ключа, двигателът. В името на Исус. Вярваш ли помазание? На предаване. Предавам това помазание в твоя живот. Предавам това помазание в твоя живот. Казах, предавам това помазание в твоя живот. В името на Исус. Нова идентичност. Нова идентичност. Нова благодат. Нов начин на ходатайство. Нов начин на пробиви. Нови песни. В името на Исус. Нов дух в песните. Нов дух в проповядването. Нов дух в носенето. Нов дух в носенето на църквата в името на Исус.